част от ръководството БФС трябва да се промени със сигурност. Боби е лицето. В смисъл, оттам на след не той си определя пирамидата. Пак ви казвам, голям срам това, което се случи. Голям срам за нас, футболните хора, че ние излязахме някакви тъпоти и глупости. Не знам дали истина това, което е стигнало до мен. Боби казва на Митко, ела си вице-президент малко, след време се изтегли и ставаш ти. В смисъл, трупаш опит, трупаш това. Ако това е вярно, нали, трябва вие като журналисти да задавате въпроси. Как ще ставам преди? Мисля, че трябва да има приемственост. Сега, иди, махни са, тити или каквото и да било. Сега Боби беше заместник, ама това макар ще го сходи. Беше... сигурно не е било пак по най-добрия начин. И то беше работата пак, аха. Но пак беше на тъпо някакъв административен опит. Виж, да. Нали, получихме промяната. В смисъл, искахме промяна, получихме в държавата промяната. Искам да ви кажа, не, направо мога да се заложа. Ще стане така. В смисъл, виж, трябва да знаем, ние сме в такава държава. Обичаме се държавата, харесваме си я. Нали, защото искаш нещо положително. Аз ти казвам положително. Трябва сме всички... Аз съм много позитивен човек. Много се зареждам и съм много надъхан. Искам нещата да се случат. Нямам обаче тази цялата енергия и бургаския футбол, защото имам едно голямо разочарование от годините, че нямаше подкрепа тогава. Казах, аз загубих много, но спечелих, защото видях всичко друго отстрани. Е, това беше тогава нещо, от което излязах този извод. И казах, там насетне. Ще помагам, ето, имаме си академия наша, работим си, давам си моя ден за социалния живот и благодарността на това, че днес аз съм в това студио, благодарение на моя отбор Нефтохимик, който винаги съм обичал, ще обичам, но това са фактите и реалностите. Нали? Такъв е социалният ни живот. Сега тия хора, които се ангажират с процесите, трябва да им се изискват днеска си тука, утре къде ще си, а била там, нали, да не ги правя известни. Една жена беше... управителка. Или там, президентче. Собственичка. Собственичка. Жорка, много добре знам какво беше. Как ти иде? Как ти иде? Това, което искам да ти кажа. Иде някаква жена. Абе, цел. Аз не ще бъда тук. Утре съм тук. Ми ти в София се подиграват хора, обикаляли, търсили. Как ти иде? Смисъл? Да, знаем легендите. Нали, и някой го е допуснал това цялото нещо. И от никой не са търси отговорност, кой аджеба е позволил това нещо да се случи. Кой беше общински? Не знам. Не знаеш. Беше общински. Гласува се на сесия. Пак казвам, нали, не всички трябва да се замислим, защото трябва да се учим от историята, за да продължим напред. Имаше, между другото, тогава много браво на позиция на Красимир Калудов, който застана и каза, че няма да подкрепи. Краси е изключително интелигентно. Застана един едър много голям фен и слушал до бойто Ивайло Станотов, който почти се разплака и каза, не давайте клуба на Анелия Златкова. Ето. Беше гласувано. Еми. Така е иначе. Така е било, съжаление. Да се надявам и че има пари, ще се появат сигурно още много такива хора, но когато има пари, грешките ще се преглъщат и ще трябва в един момент да се търсят резултати. Добре, накрая те питам. Питаш ме накрая. Да, сега. Третият въпрос. Ще кандидатираш за президент на Българска Република? Да, никога такова нещо не мина. Искам да... Защо? Искам вече да се търся спокойствие, защото между другото, ви не знаете, на мен и хобито ми се превърна в основна работа също. Китай затвори основен пазар, който мисля, че бях един от, да речем, десетимата, които европейци, които имаха някакво влияние на китайски пазар. Но при тях COVID-а в момента, включително на локдауни градове и Шанхай. Те страда цялата економика. Страда, не, економиката тяхната не страда. Не, смисъл, световна, това е друга тема. Световна. Да. Доставки, вери. Но лично за бизнес, аз не съм хубав в Китай от 2 години. Смисъл, много е тежко с полети, причини и такива неща. И когато не летиш, намалих 90% от полетите вече си от 2 години само в града и се занимавам с хобито и включително, нали, поддържам огъня на други пазар, смисъл на футболния, защото чакаме да се отвори пак света и да се върне към нормалното положение.